Излъчваме се директно от Тръмп Пернишко с извънредна емисия за изключение за приземяването на неидентифициран летящ обект. Все още очакваме официално становище, но всичко сочи към наличието на живот извън планетата Земя. В момента се правят опити за контакт с обекта. Вземи B-Box интерактивна телевизия от Булсатком с 220 телевизионни канала. Само за 14,99 лева на месец. Гледай ме навсякъде. Ти ми казват отговора да ме плащат кукушките.